Така, здравейте на всички, добре дошли отново в моят канал за забавление. Днешното видео, което ще направим реакция е на песента на Фики Майко. Така, клипа ми се видя доста странен и неуместен и сега ще видим. Започваме. Пускаме песента. Връщаме малко от начало. Ето сега началото. Торта неделя. Майката, която играе Аня Пенчева, отваря вратата и си скарва къла. На вратата идва Аквамен. Аквамен, Джейсън Мемо ли беше? Ето го актьора. Се чуди какво става сега. Това е значи след раздялата. Тук пише съсипан след раздялата. Значи след раздялата е станал на Аквамен. Тук е много така как да го кажа, неудачно, защото виж сега, той тук е като актьор от старото време, преди 2000 години, с дълги коси, с статус, играе го на войн някакъв, а тя е застанала на някакво кресло с одеяло, с камина, нещо, двата свята се бият тук и въобще е много неуместен клип. Ето татусите тук на някакъв войн. Някакво племе, примерно. Някакво племе е изрисувал иероглифите, камината гори. Нищо общо, трябваше да е нещо старо в крепост, нещо по-старинно. Тук Аня Пенчева направо си реве жената. Това си е сръбски направо. Не знам дали не е кавърт. То ще се покаже. Той повечето са му кавъри нещата. Сръбска песен. Играе Аквамен с модерни мотиви. Добре ли така, ако изглеждат пияниците като тебе, те всички ще тръгнат да пият, бе. Брачет, какъв пияница? Ти си тук културист, ти си такова, бе. Аквамен, новия сезон. Имаше един филм Плячка, ако сте гледали филма Плячка, взел е някои неща от него, от филма, така седат и ловуват ловците. Ето пак Торта неделя, Аквамен, Аня Пенчева, чай. Направо стана, как да кажем, шкембе чорба с шутлияш. Дай едно парче торта да изяде Аквамен и това е. Защо няма вече такива като тебе, майко? И мен да обичат. Преди бил така. Значи, виж, тук е изглеждал по-такова, виж, тук бар-мар, а изведнъж се е върнал 1000 години назад. Много странен клип. Както ти обичаш, татко. 2 години по-рано си е бил обикновен човек. Ето го тук в бара. Майко, обичам я.
Засипаме, майко, поредната измамница. Тук е бар само с пияници. Значи тук си става, тук тръгва той да става, да се пропива и да става пияница. Те се превърнах в пияница. Кажи ми, майко, как се събра. Ага, тук. Вижте какъв кадър хванах. Без да искам го хванах този кадър. Гледай какво е това същество. Много странно. Паси майката. Все някакви такива работи на мен се случват. Много яко го хванах, без да искам. Ето. Заради тази се е пропил. Ето. Та го направи на Аквамен да стане. Цигари, това са... Преди пушех Дънхел. Рекламира цигари Дънхел. Мисля, че това. Сега не пуша вече от няколко години. Тук го играят малко трябваше да го направят по-вампирско. От Здрач до Зори имаше един филм. Е така бях се събрали в един бар и ще стане много яко. Да изкочат вампири, да почват да се ядат, да се пият. По-хубаво щеше да е. Нали си Аквамен? Ага, ето го тука. Гей, мали. Ето тук само копието му липсва. Тризъбец Сабате и ето ви го Джейнсън Мемоа. Ще играе новата серия. Той излезе, ама е Аквамен вече. Аквамен и сръбска музика. Мале. Браво, тръгна си. Отива си Аквамен, влиза в морето. И това беше реакцията, така доста налепо. Не знам на вас дали ви е направил впечатление. Ако ви е направило впечатление, коментирайте това изпълнение на Фики. До нови срещи, абонирайте се за канала. Благодаря за съпорта и така, чао.